Елате с мен на лов за каишката на Мия. Докато вчера буквално я изгубих, то валеше много дъжд, тя реши да бяга, защото аз съм много умен и не успях да я пусна просто. И така да, изведнъж в дъжда тя се връща без каишка и аз се чудя. С Стефан се чудиме какво се случва и защо няма каишка. След това почнахме да търсиме в якия дъжд каишка. Нали, нагръдник и каишка. И да, сега това не е уместна работа, обаче аз трябва сега сутринта да търся каишката и защото иначе не е добре работата. Окей, елате с мен ако искате. Много се съмнявам тук да не е някъде, защото вчера тук търсихме много често, обаче валеше дъжд и не виждахме особено добре, затова сега през деня ще потърся малко, тъй като да, не се знае къде е въобще самата каишка. Аз по джапанг съм излязъл в тези треволации, ако ме полази нещо, ще изпищекат някакво момиченце. Мисля първо да проверя тук по, нали, отгоре. Отгоре да проверя първо и после да слизам надолу. И след това, тъй като, да, ще бъде много разбъркано и трудно, за да го направя бързо, аз си спомням. Затова по-добре да си го направя така. Лезме нещо в джапанката. Добре, установихме, че на първи ред няма нищо. Дай към втори сега. Който втори не знам кой е, затова просто ще слязам малко по-надолу и ще почне тук да ги търся. Да търся тази каишка. Къде? Къде? Добре бе, няма я никъде бе, няма ли? Какво е това? Това бягаше навсякъде бе човек, аз как ще я намеря тази каишка сега? Имам късмет, че поне не вали отново. Що ако валеше отново, нямаше шанс да я намеря. Добре, намирам всичко, намерих дори фар. Обаче не намирам каишката бе човек. Къде е тази каишка? На мен каишката ми трябва. Аз искам каишката. Не фарове и камъни и храсалаци. Добре. Ако имахте една супер сила, каква би била? Моята би била просто да вижда всичко да стане тъмно и да гледам с очи, нали, това, което търся да стане червено, всичко друго черно, за да мога да се отличава. Тъй като аз толкова искам тази супер сила, аз съм много сляп. И да, сега ще намеря